Днес криминьорката ми разказа един много интересен случай за нейна приятелка, голяма възраст. Голямото момче е в училище, малкото се е родило скоро. И всеки път, когато помоли майката, от различни бащи са обаче. Всеки път, когато помоли майката, голямото момче да отиде при малкото за кратко, за 5-10 минути, тя казва: защо мъжът ти не свърши тази работа, след като е поел ангажимент към тебе, аз трябва да я върша, или пък виж сина си. Така се обръща. Явно има там някакво съперничество. Тук нещата са много по-отчетливи, когато говорим за съперничество. Фактически това дете във всяка една своя постъпка е лоялно към собствения си баща. То не иска да утвърждава детето на другия мъж. Фактически то стои... Тук има един много ясно изразено конфликтно напрежение. Двамата мъже, образно казано, се гледат конфликтно един срещу друг и съответно двете им деца също застават по някакъв начин едно срещу друго. И ситуацията на майката е изключително трудна. Трудна, да, в този момент. Но може да бъде разрешена, може да бъде, според мен, умекотена една такава ситуация, като начинът е майката непрекъснато на това голямо дете във всяка една удобна ситуация да му говори за това как са се срещнали, да речем, с баща му, как са се запознали, как са се влюбили един в друг. Биологичния баща. Биологичния баща, разбира се, то други бащи няма, според мене. Човек има една майка и една баща, няма един баща. Всичко останало е социални роли, които са от по-друго естество. Така. И когато майката по този начин представя бащата на детето и си спомня за тези неща пред него, детето си казва: значи и аз съм роден и създаден от баща, който е бил обект на любовта на майка ми. Фактически това е ключовата разлика между тия две деца. Аз големия съм роден от някой, който майка ми отхвърли, а този е роден от някой, в който майка ми се влюби и го обича. И фактически всяко едно такова напомняне, всяко едно такова представяне на факти, от които детето да разбира, че и то е поникнало в саксия, която е поливана от любовта, води до това нещо в него да омекне, то да е способно да изрази добро чувство към своя полубрат, без да има чувството, че предава баща си.